Добър вечер, мили будилки. Обаче нещо са се разредили от тази страна, ми се струва. Я да видя от другата. Ами цъфнали са. Може би за това. Ще чакаме, те вече прецъфтяват да станат повечко. Я да видим сега тук един голям будил. Добър вечер. Добър вечер. До сега не забавляваше с вицови, които не са за пред камера. Аз след тебе нещо сериозно. Да. Ама сега... сега... пред камера, зато и сме в добро настроение. Сега, ако искате, господин Петков, кажете ни един за пред камера, защото за зад камерата бяха чудесни. Дигнахте ни страхотно Аз духа. нещо сериозно искам да кажа, но искам първо отец Иван да се каже неговото и... Добре. Сега, Сега ще кажа нещо. Три Пред- изречения. пред Митрополия сме на площадчето с нашата масичка, будилче, водичка, лимонче. Да. Ама няма слънце. Така, да. Както всяка вечер от 5:30 до 7:30 през седмицата. Нали? Днеска сме решили да тормозим отец Иван. Имаме да му го връщаме, защото той не изтормози. Така Не че, съм съгласен. който иска да го спаси, да идва. Почваме. Отец Иван в добро настроение, в добро видимо здраве, надяваме се. Вчера, онзи ден всъщност, не присъства на нашата седянка, за което много му се сърдим. Но след като се върна, след като се върна, ни разказа каква дейност е имал и извинителна при това, за да отсъства. Те Стилян е заместил много... Те Стилян ви замести наистина и то достойно, красиво. Сега моля да споделите каква дейност ви извършихте онзи ден. Ами, опитахме се да направим чудо. Преди много години в нашата църква е имало свещенически съюз, който според легендите е спрял да съществува 64-та година. Не съм го проверял, така се говори, дали е така. Та опитахме се да го възстановим. И се събрахме 30 на свещеника в Бургас, от Сливен, от Ямбол, от Тополовград, Бургас, за да учредим свещенически съюз. Обаче, те свещениците малко се притесняват. Отдавна не са се сдружавали. Има един виц за двама свещеника са срещнали на върха на Родопа планина. Един е попитал другия: виждаш ме се нещо тъжен. Защо си толкова тъжен? Какво е станало? Какво да ти каже, брате? През 3 села в четвъртото назначиха свещеник. Ще му пречи. Свещениците много трудно се сдружават, но въпреки всичко стана чудо за мене. Аз си мислех, че ще бъдем повече. Мислех си, че ще бъдем по-мотивирани да се обединим. Беше, как да кажа, стената с един крак във водата, хладна е водата, страшно е, но въпреки всичко престрашихме се и с учредителен протокол учредихме свещеническо братство. Христос посреди нас. Браво. Което се постави 3 общи цели за начало. Те ще бъдат и повече, след като се консултираме с адвокати, след като погледнем хубаво устава, нали, за да видим как ще бъде учредено това братство. Първата цел е запазване достоинството на Българската православна църква, на свещеническото братство. Втората – запазване достоинството на митрополията Сливенската. И третото, според мен най-немаловажното, запазването достоинството на всеки редови духовник и свещеник в нашата епархия за сега. Надявам се това нещо да повлече краки в другите епархии и вярвам, че му е дошло времето да се случи. Много от митрополитите считат, че свещеническия съюз е обединение, което да работи срещу църквата, а то е да работи за църквата. Ако църквата се движи в правилна посока, свещениците би трябвало да бъдат най-дейните съработници на митрополитите за благоденствието и просперитета на църквата. И да са обединени.
И колкото са по-обединени, толкова по-добре би трябвало да се справят с каквато и да е трудност. Ако обаче има някаква деформация в църквата, деформацията е пречка за цялата църква, пак е хубаво свещениците да са обединени, за да кажат: спрете, тук има нещо нередно. Това за целта на това учреждение. Да. Много хубаво се е получило. Чудо стана, защото много трудно се събират свещеници, които да мислят по един и същ начин. Но тук до нас е Емо, който има много опит с профсъюзната дейност и с обединяването на хора в сдружение, за да си помагат, за да работят предприятията по-добре. Нека той да каже какво мисли по въпроса. Аз само ще припомня как започна протеста на отец Иван, протестирайки срещу несправедливото касиране на редовния избор за Сливенски митрополит дядо Иротей. И да припомня, че ние още, отец Иротей, че ние още не сме, и ако някой ми каже причина, истинска причина, защо се касира този избор, ще го почерпа. Няма такава. Ние не знаем такава причина и до ден днешен. Няма мотиви. Никакви мотиви. Да. Избора беше проведен по правилата на Българската православна църква и се касира без да знаем защо. Така тръгна протеста. И като зададахме въпроса на митрополит Йоан, отговора беше: така реши Светия Синод. Така тръгна протеста. Но отец Иван пръсна една искра сред всички нас. Да, и на събуди. И както каза, сега създаването е вследствие на тази искра, нали, учредяването на този свещенически съюз. И ние чухме, че точка номер 1 запазване достоинството на свещеника, на църквата, на хората. Всички ние, които го подкрепяме за по-достоен, справедлив и добър живот. Ние сме едни мечтатели. И колкото и да се правят, че не начуват тези, от които зависи да решат нещата, ще им кажа нещо, което не съм го измислял аз. В момента умуват сигурно как да наспрат, как да наранат. Ще им кажа следното. Мечтателя може да убиете, но мечтата никога. Точно така. Да. Браво, Да, така е. Аз също имам един въпрос. Така. Да ми шапка. Много хубаво ще изглежда. То няма слънце. Нищо, много хубаво. Да си я сложа. Много ти отива. Не мога. Чакай сега, че ми мина мисълта ми. Значи снощи аз останах възмутена от една новина, която прочетох за Вселенския патриарх. Той се изказа така. Нали, така пишеше. Скандално е православните и католиците да посрещат Възкресение Христово на различен ден, нали, на различна дата. Седмица даже, и месец има тази година. И аз коментирах така, че е скандално главата, той да е главата на нашата църква. Но той нали? не е. Той не е. Нали, той е висшия, който е Не. Вселенски патриарх. Защо се казва Вселенски патриарх? Аз не съм наясно много с тези Казва се неща. Вселенски, защото има претенцията, че неговата църква е пръсната по цялата Вселена. Той има църкви, които са в Африка, в Азия, в Америките двете, в Европа, дори и в България. Може да има някъде негова църква. И поради това, че е наследник на империята на Константинопол, Византийската империя, която, нали, тогава имала претенцията за Вселенска и се води Вселенски патриарх. Но това е... Какво общо има с православието този човек? Е много общо. Това е носителят на православието. Гръцката държава, Византийската империя, Защото носителят аз на виждам, православието, че той- разпространителят на Той православието. даже подкрепя и гей браковите. Има Те много, приеха закон в Гърция. Да. много неща има. Той се противоречи на религията, според мен. Нищо, че е много виж човек. Не е само той. Те са много. Имам предвид и в България така.
Защо си мислим, че нас ще ни избегне това нещо с гей браковете? Тук Европа иска да го наложи. До сега Българската православна църква се опъваше на това нещо, противостоеше, но дали дълго ще стане, след като Гръцката православна църква, която е най-силната православна църква според много хора, тя отстъпи. Да. Аз Какво ни пречи да се случи това нещо и в България? На времето си разсъждавах, че е невъзможно, примерно аз ще откажа да ги венчая. Ами, както се носят легендите, че манастирите са пълни с Да. и гейови, нали, думата, която е по-галя, нали, аз не знам как да кажа. Да. Да. Ако измежду висшите духовници се чува, че има такива неща, ще има ли проблем някой да ги венчае? Не. Ще се намерят църква, където има такива хора и ще си ги венчаят. То се настъпва това нещо. И то се отстъпление от църквата. Защо Великден се разминава? Православните са решили, че Великден се служи по юлиански календар, защото съвпада с лунния календар. Докато григориански календар е слънчев. Лунния календар е лунния месец е 28 дена. И изостава. Те ги добавят, нали, по някакъв начин, но понеже по лунния календар се е случил Великден, а ние празнуваме Пасха и Великден, нали, ние го празнуваме по юлианския календар това нещо. Макар че останалите дати, които са твърдите, Димитров ден, Георгиов ден, нали, те са твърди, те са заковани по григорианския календар, но Великдена, понеже е свързан с това пролетно първо полунолуние, когато Исус Христос е бил разпънат на кръста, ние го празнуваме по юлианския календар. Но, за да не бъде по едно и също време с евреите, които празнуват своята Пасха, са взели решение да бъде една седмица след първото пролетно полунолуние. Затова обикновено с католиците ние се разминаваме една седмица. Но тъй като, нали, по 2 дена изостава този календар в месеца спрямо 30-31 дена в слънчеве, те добавят понякога един цял месец. Високо се месец. И се случва на няколко години така да се разминем с един цял. Нали все пак благодатния огън и седмица отгоре слиза от небето там на Божи гроб в Иерусалим, нали? Да, слиза. Когато ние празнуваме, посрещаме Възкресение Христово. Да, когато православните празнуват. Не когато католиците, нали? Не. Значи, то от небето ни е даден знак, че... Даден, Вселенския патриарх го казва от позицията на своето си виждане. Той не може да го наложи на останалите православни църкви. Защо да не може? Не може. Но тъй като Българската православна църква, като българска държава, постоянно гравитира тук към Америка, тук към Германия, тук към Русия, сега сме към Америка. Аз пък се напоследък виждам, че и доста Вселенския патриарх е към Америка. Да не наложат каквото те искат. Никой не напита ние какво искаме. Да, защото ние трябва да си гледаме... Ето ние искаме сега, ние си искаме избрания митрополит. Те няма да го дадат. Не, те не карат отново да играем матча, за да сме гумен печат на тяхното решение, на техния избор. Не нашия избор да е важен, а техния избор трябва да бъде. Тоест, ние трябва да сме гумения печат за това нещо. Ще преиграваме, докато се получи онова, което те искат, защото никой не го интересува никакво иска. Да. Добре, и какво изгледа от цялата работа, че те не са сложени там, за да служат и на нас, защото не сме част от народа. Сливен не сме по-различни от София. Един по-малък град, ама нали сме част от цялата държава. Нали? Да, и имаме митрополия, имаме свещеници, имаме църкви, имаме и в тези църкви и хора. Обаче тези хора не са зачетени по никакъв начин. Не. Даже аз мисля, че ще прекарат за бъдеще тая синодална наредба, против която скочихме, отидахме в София, защото то се вижда, че ако избора, който една епархия изяви, ако не съответства с тяхния, те няма да го зачитат. Имат правото да го касират. Верно, имат правото. Но аз предложих, ако всички свещеници в епархията се съберем и се подпишем явно кого искаме,
за или против еротия, както аз тук събрах подписка, Точно така. това нещо няма ли да е достатъчно свидетелство, че хората в епархията искат той е епископ, да им бъде митрополит? Не. Не. Значи въобще не ги интересува ни какво искаме и какво не искаме. Се разбра. Ами те си гледат техния интерес. Явно е свързано с избирането на Софийския митрополит, на патриарх. Ние сме крепостни. Нали така? Трябва Добре. да се съобразим с волята на Хубаво. Господаря, колкото и да ни е приятно. И като не сме им нужни за избора да се изберем наш митрополит, защото ние сме тук в Сливен, ние си ходим по църквите, ние си служим по църквите и тъй нататък, а пък не се дава нужното, от което се нуждаем, означава, че и те не се нуждаят от нас. Тогава какво ще следва от народа? Едно отстъпление от църквата, едно снимане на доверие от тях. Това е огромно. Така. И как да кажа, разкола, който обвиниха вас, че всъщност го правят те. Те го правят. Разкол не може да се направи отдолу. То винаги се прави отгоре. Дайте си не еротей и се избирайте който искате патриарх. Сложно става. Най-вероятно. Той ще му бърка плановете Да. на патриарх. Явно е толкова централен нападател, че не знам да му бърка плановете за Ние си патриарх. искаме Аз с моя нашата скромен опит Езахия. така мисля. С моя малък мозък. Да. Не знам. Сега, понеже говориш, че ще ми задаваш днеска неудобни въпроси, Да. И аз съм настрахнал като този кактус Чудесен ни е Като както този са, кактус. точно като тебе. и ще взема да цъфна и да вържа. Да. Сега искам да ви попитам, вие тази неделя ще ходите в вашата църква в Речицата. Ще организирате събиране на хора. Заповядай, сядай. Няма да сте най-вероятно служил сутринта, но ще правите нещо подобно. Ние в неделя ще се съберем да направим богослужба. Когато се съберат няколко човека и направят дори малка молитва, примерно прочитат един псалом, прочитат една молитва, някои се изповядат, други се причастят, ние правим богослужба. След това може да направим беседа, да си говорим както сега си говорим в проблеми, които съществуват в нашата църква, които трябва по някакъв начин да се разрешат, които в обикновено време ние някак си не го правим това нещо. Защото минава 2 часа служба, умарят се хората, жените бързат да се приберат, да сготвят за обяд, да си посрещнат семействата и гледат да си отидат. 10 часа, 10:30 като свършим, там пием по едно чайче, много пъти си говорим повече за злободневни теми за времето, отколкото за по-съществени. Но сега ние ще направим точно това. Ще отида сутринта, както ще отивам за служба, в 8 часа. Ще изчакам тези, които искат да вземат причастие, да се изповядат. След това ще ги причастя с тъй нареченото сухо причастие. Ще си направим една обща молитвичка всички и ще седнем и ще си говорим на кафе, на чай, на цигара, които пушат. Защото не мога да ги спря, тук Петя ме помоли да благословя да откаже цигарите. Ще изкушаваме. Пак се дръпна и Да, но ще разговаряме за онова, което би помогнало енорията да стане по-добра, службите да станат по-хубави и кой с какво може да помогне. Кой би се нагърбил с нещо такова. Кризата създава такива възможности, които обикновеният ден не създава. Хората решиха, че могат да загубят нещо и се мобилизираха да дадат нещо от себе си. Ще обсъдим дали да направим хоро на Великден в неделята по обяд, или би било излишно, защото примерно всички си посрещат гости. Ще обсъдим как бихме могли да украсим църквата на Цветница, дали бихме могли да бъде самеца. 1000 неща, които не се сещам, може би. Добре. Добре дошла. Добър ден. Здравейте. Искам да се
подпиша да продължите да служите в църквата в Речица. Мога ли сега да се... Не нося такава подписка. Ако искате, заповядайте в неделя. Те там я правят в църквата и във всеки магазин в Речица има тая подписка. Да, в колко часа? От сутринта от 8:30 до обяд сме там. Тоест, когато дойде, Да, можете да добре, видите какво е. благодаря ви. А сега не искате ли да попитате нещо друго освен това? Не, бих ви пожелала успех и искам ви да продължите да служите там. С какво би могла да помогнеш, за да се случи това нещо? Ето идвам да се подпиша. Освен това, в живота на църквата. Вие в Речица ли живеете, извинявайте? Не. Не сте от Речица. Не. Тук от града. Просто имам познати там. Добре. Не съм чувала много... Някой ден, ако съм още поп, ще те венчая. Да, Живот и чудесно здраве. момиче. Небето и не е малко дай момичето Боже. дойде. Разбира се. Да. Да. Изказва да Добре, съпричастност в с това. неделя ще дойда. Това е много моето момиче. Благодаря. Благодарим ти. Пожелавам успех, довиждане. Така, ами отче, виждаш ли, хората много искат да почнеш да служиш. Днеска свърших малко работа вкъщи, защото имаше, понеже тук бях 2 седмици много заангажиран. Да. Тревата стана до колене. И дойде едно циганче, което ми помага и казва: с какво мога да ти помогна? То гледал милото и тези клипове, дето ги пускаш, ти гледал по телевизията, ходи от масата до стола и се чуди с какво може да ми помогне. Искам, вика, да дойда. Заповядай. Аз работя до 5:30. Нищо в 6. Няма с какво. Фрейза трябва да... Нищо, ще чакам до 7. Някой ден се ще успее да каже, че Емилия не съм делял никой. И той като циганин никога не се е чувствал пренебрегнат, винаги е бил уважен и иска да ми помогне с нещо. Като дойде, ще си каже сам. Чудесно. Да, аз искам точното да попитам. Какво можем да направим? Какво искаш да видиш в хората, за да възстановиш това, как да кажа, това, което ти влагаше в твоята служба, защото аз съм присъствала неведнъж и трябва да кажа, че не само на твоите служби съм ходила, но твоята ми плени. Твоята е истинска, много разбирателна и ми липсва. Така че кажи ни, какво да направим? На първо място, според мен е необходимо да има съпричастие, не безразличие. Всеки, който милее за род, за държава, за църква, за населеното място, в което е, трябва да положи някакви усилия. Какви могат да бъдат те? Ако извърви пътя до църквата, ако разговаря с мен и с всички, които са там, ще намери онова, което му е възможно. Без да му тежи, разбира се. Да го даде. Не знам какво е от всеки човек. Но знам, че ако иска всеки да промени се толкова малко света, той ще стане по-хубав. Това, което мен най-много ме притеснява в днешния ден, е безразличието на хората. И това ламтене за пари, за вещи, за коли, за всякакви джунджури, аз им казвам, нали, телефони, лаптопи, таблети, всичко е с батерийка и ти даже не трябва да търкаш. Често като се забие с батерийка. Да, Всичко е, да си, колкото може по-бързо. Максимално по-улеснен, се казва, да. Но това е всъщност по-лошо. А пък когато няма усилия, спира да има. Да погледнем малко в духовната сфера на живота. Да. Не, че тези неща не са хубави, но не бива да бъдат смисъл на нашия живот. Добре. И трябва да ги ползваме с мярка. Сега ви обещахте, че на Цветница, на Лазаров ден, вече ще си имаме служба. Истинска служба. Добре. Аз много се надявам наистина да дойдат повече хора и да видите тази скрица топлина, искреност и въодушевеност, която ви липсва. Аз се надявам да дойдат още в тези недели, които предстоят, за да изговорим онова, което За да се обсъди. на всички. Разговорите са важни. Много са важни. Хубаво е да се говори, да се обсъжда, да се коментира, защото именно липсата на разговор и
неханието води до, как да кажа, ексцесии. Може ли да поздравя с една песен? Поздрави ни и така ще завършим чудесно клипа, защото става пак много дълъг. С ръкопляскане започва. Да. Да, тя ми е любима. Застане поне още едно. Ами така, И онези двете същества там се сдобриха. двете хубави същества се сдобриха и се го гуткат на пейчицата. Ние тук си слушаме приятна музичка и ви пожелаваме приятна вечер.